беше време за Хенри, най-смелият ралеж живял някога, да продължи похода си. И край. О, браво на Хенри! Отново успя, бавачка. И още как! Сега затвори очи, сладко малко сърне. О, но първо ми кажи легендата за златното перо. Отново? О, но обещай да не се вълнуваш много. Легендата гласи, че златното перо на Орловия крал дава това, що сърцето ти най-силно иска. И който го открие... Да, това ще съм аз, бавачки. Аз, най-смелият герой, живял някога. Ха-ха, на ти, зверче. Но първо трябва да се наспиш. Утре е големият ден. Скучен ден. О, нищо такова, сърненце. Това е церемонията за съзряването ти. Прозявка. Лека нощ, сърне. Здравейте! Вие, да, малко помощ. Да, ваше височество. Добре. Така. Така, приятели, вие сте тук и играете на рицари и се забавлявате. А аз бях там, горе, в кралските покои, съвсем сам. Реших, Ваше височество, искате ли да... ако настоявате. Макар, че съм принц, аз мога да си цапам ръцете, като простолюдието. Започваме. Лош късмет, принце. Просто не бях готов и ще го смажа. И напред. Да, по-добре и аз да тръгвам. До после, приятели.